искат удължаване на извънредната епидемична обстановка заради увеличения брой заразени с коронавирус. Междувременно скандал между управляващи и опозиция заради обвиняемия Васил Божков. Аз съм Илана Ангелова, започваме с темите. Главният здравен инспектор Ангел Кунчев ще поиска удължаване на извънредната епидемична обстановка в страната. Това съобщи самият той в Пловдив. Причината е усложнената ситуация в Доспат, Сърница и Сливен. Решението до кога ще бъде удължен срокът ще бъде взето в следващите дни. Доцент Кунчев бе категоричен, че трябва да останат в сила и ограниченията по държавната граница. Чуйте какво още каза. Много често задава въпроса дали ще удължим извънредната епидемична ситуация. Не мога да кажа, разбира се, това ще е общо решение. Знаете, тия неща ги обсъждаме в щаба, обсъждаме ги с правителството. Аз трябва да подам мотивиран доклад, който да бъде приет и предложен на Министерския съвет. За сега поне това, което виждам, смятам, че ще бъде полезно да бъде удължено. Друг е въпросът с колко, дали с 15 дни, дали с 1 месец, но това ще ни даде възможност да запазим някои от мерките, по-специално тези за граничен контрол. Ето и в цифри новите регистрирани случаи на заразени за последното денонощие. Има сериозно увеличение. Те са 83. Така общият брой на активните болни от коронавирус у нас са 1059. Най-много от новозаболелите са в област Смолян – 52. За последните 24 часа има 4 починали, а общият им брой достигна 164. Преборилите вируса са 1587 души. 3 нови случая на заразени има и сред медицинския персонал. С тях общият брой на медиците от коронавирус стана 297 души. Остра реакция на представители на казина и игрални зали заради исканите от Валери Симеонов промени в бранша. Ако законопроектът бъде приет, ще се стимулира нелегалният хазарт, какъвто в момента в страната няма. Това е описано в писмена позиция, изпратена до Народното събрание от Сдружението на организаторите на хазартни игри и дейности в България. В позицията им пише още, че ако законопроектът да се ограничат казината в страната се приеме, загубите за държавата ще бъдат в огромни размери. Повече от 75% от съществуващите игрални обекти ще бъдат затворени, което ще доведе годишно до над 60 милиона лева загуба във вид на такси по закона за хазарта и още множество данъци и вноски. Това ще доведе и до спад в производството и търговията с игрално оборудване, сектор, в който български компании са едни от световните лидери. Хиляди високо квалифицирани млади инженери, компютърни специалисти и математици са заети в производството по настоящем, като при приемане на планирани промени ще останат без работа, казват още от бранша. Поредно отлагане на ремонта на пътя Русе-Кубрат. Пътната отсечка е в отчайващо състояние, а хората вече не вярват, че тя ще бъде оправена. Местната власт от години обещава рехабилитация, но и до днес тя не се е случила. Кога и дали ще започне чаканият ремонт, вижте в репортажа. Това е пътя, който чака ремонта си повече от 10 години. В края на миналата година координаторът на политическа партия ГЕРБ в Русе увери, че парите за ремонта 33 милиона лева са преведени на Агенция пътна инфраструктура и се очаква дейностите по рехабилитацията да започнат през януари тази година. Януари месец ще бъде подписан договор с изпълнителите и започва същинска, истинска работа по строителството на този път. Това обаче не се случва. При запитване към Агенция пътна инфраструктура, оттам ни отговориха, че в момента се провежда тръжна процедура за избор на изпълнител, а самият ремонт ще започне през месец септември. Наша проверка показа, че две фирми са кандидатствали за рехабилитацията на пътя Русе-Кубрат, но за две различни части от него. На практика изпълнителят вече е ясен. А хората вече не вярват, че ще има ремонт. От години тук само получаваме някакви обещания, че нещо ще се направи, че ще се подмени настилката и така нататък, но реално погледнато ние виждаме само някакво изкърпване на дупките. Пътуващите често заобикалят, за да не трошат автомобилите си. Има един участък, където като миним с такова и цялата класа
тресе доста яко и имам чувство, че са разпадни. Пружините ми се щупиха последния път и такова, двете предни пружини, от такива неравности се получават. Баланс на гуми, което е постоянно вече, досадно става, съответно и подмяна на ходова част и така нататък, и всичко става много златно. От отговорът на Агенция Пътна инфраструктура става ясно, че месец септември е прогнозен срок, което означава, че строителните дейности могат да се забавят до 2021 година. И една тема в продължение. Институции влязоха на проверка в кучкарника в квартал Средна кула в Русе, за който ви разказахме вчера. Сигналът е на съседи, според които животните се отглеждат в лоши условия, вдигат шум и излизат извън загражденията. Днес представители на Агенцията по безопасност на храните, полицията и общината провериха на място дали има нарушение. Хората, които живеят в непосредствена близост до кучкарника, се оплакват от ежедневен тормоз. Притеснява ги обстановката, в която се отглеждат животните. Кучетата се разхождат навън, деца имаме тука и болести, да не говорим, лай, скимтени, писъци, бой с кучетата. По 30 в клетка те не могат дишат. Топло, кал, мизерия. И ви да живеете на 4 метра от един такъв шум, който е почти денонощен, а идват и през нощта да се тварят и разтварват животни, някак си не подхожда на вилна зона. Днес проверка на място извършиха представители на областната дирекция по безопасност на храните, полицията и общината. В имота са установени 14 кучета, всички с чип. На този етап животните са в добро състояние, хранени са, гледани са, не проявяват агресия. Ще проверим в електронната система на БАП по е положението, на кого се водят, какви документи притежават и коя е законността на кучица. Изискванията са 6 квадрата в при открито отглеждане на животни. Към момента тук няма осигурени толкова такава квадратура. Самият собственик отказа да застане пред камерата ни, но обясни, че животните са предназначени за осиновяване в Германия и дейността му е напълно законна. Той ще получи предписание да осигури достатъчно площ за кучетата, в противен случай те ще бъдат предадени на общинския приют. Задържаха мъж от Русенско, правил фалшиви монети. При акцията са иззети множество монети, заготовки за направата им, боеприпаси и оръжия. Задържаният е мъж на 30 години. В къщата му са намерени близо 1000 фалшиви монети от 1 лев, 2 евро и 5 швейцарски франка, както и 16 заготовки за изливането им. При допълнителни огледи на адреса са открити и голямо количество боеприпаси и огнестрелни оръжия. Мъжът е задържан и е привлечен като обвиняем. Издирват се още 2 лица, съпричастни към извършваните престъпления. Към политическите теми от деня. Скандал между ГЕРБ и БСП заради обвиняемия Васил Божков. По-рано в интервю Васил Божков обяви, че започва политически проект, като целта му е да свали кабинета на Борисов. Реакциите не закъсняха. На пресконференция от БСП обявиха, че събират подписи за оставка на правителството. Чуйте повече. Ще предложим да внесем в Народното събрание нарочна анкетна комисия, която да провери всички изнесени публично факти, да извика на изслушване замесените лица от господин Борисов през министри, чиновници до пиари, както и нашите депутати в комисията по корупция започват още от утре питания, въпроси към тези лица. А в отговор от ГЕРБ казаха, че действията на левицата са с цел да подпомогнат стратегията на Божков. По думите на Тома Биков, един от най-големите успехи на управляващата партия е осуетяването на бизнеса на Васил Божков. В момент се провежда сблъсък между държавата и един човек, който освен за данъчни измами е обвинен за редица криминални престъпления и то с доста основания. ГЕРБ е на страната на държавата в тази ситуация. За съжаление, една от основните политически сили в лицето на БСП избра да бъде на страната на Божков. Да, ГЕРБ ще приеме да бъде създадена анкетна комисия, но такава анкетна комисия, която да изследва целия преход, да изследва кой създаде Валентин Златев, да изследва кой създаде Баневи,
кой създаде Бобокови, кой създаде Бошков, кой създаде всичките кредитни милионери. В битката се включи и президента Румен Радев. Смущаващо е, че обвиняемият Бошков звучи по-убедително от неговите обвинители. Това заяви днес генерал Тошево, държавният глава Румен Радев. Той разкритикува правителството и за корупционните скандали в Земеделското министерство. По време на визитата си в област Добрич, президентът коментира пред журналисти и последните акценти в политическия живот. Според Радев, заявеното по-рано днес намерение на хазартния бос Васил Бошков пред агенция Bloomberg, че планира да влезе в политиката, е несериозно. Но смущаващо е, че обвиняемият Бошков звучи по-убедително от неговите обвинители. И информацията, която предоставя господин Бошков, още по-смущаващо е, че се потвърждава от представители на правителството. Въпреки че има опити тази информация, тези факти да бъдат неглижирани. Президентът не е бил изненадан от последния скандал в Министерството на земеделието. Той беше предизвикан от видео, което се появи в публичното пространство. Репликата на земеделския министър: да не се хвалим какви сме измамници, предизвика съмнение, че се прикриват данни от Европа, която отпуска парите. Просто министър Танева нарушил мерката, изрече на глас цялата философия на кабинета. Разпределение на пари на близките до властта фирми без оглед на крайния резултат и прикриване на измамите. Аз мисля, че европейските средства трябва да се разпределят прозрачно и да достигат до работещите стопани, до най-дребните, до средните производители. По време на посещението си президентът Радев се срещна с кмета на генерал Тошево и научната общност на Добруджанския земеделски институт. Той се поклони и пред подвига на летците Венко Савов и Йордан Тенчев, които през 1986 година след авария със самолет над генерал Тошево спасяват жителите на града, но самите те загиват. От света, Транспортната комисия на Европейския парламент не прие българските поправки в пакета мобилност. Данните от гласуването показват, че законопроектът е приет с повече от половината гласове. Новите правила ще бъдат приети окончателно през юли, ако не бъдат гласувани с изменения в абсолютно мнозинство на пленарната сесия. Основните искания на българските евродепутати бяха свързани с връщането на камионите в страната, в която е регистрирана фирмата, на всеки 8 седмици и ползването на седмичните почивки от водачите. А учители в Гърция на 24-часова стачка само дни след като отвориха училищата в страната. Протестът е срещу законопроект на Министерството на образованието, който предвижда промени на всички образователни нива в страната. Учителите настояват да се премахне видеозаснемането на уроците, тъй като според тях това нарушава правата на учениците. Те искат и да се увеличат средствата за образование, както и да се взимат реални мерки срещу коронавируса. Въпреки несъгласието на самите преподаватели, законопроектът е внесен в пленарна зала и се очаква да бъде гласуван в сряда. И още от света. Днес хиляди си казаха последно с Богом с Джордж Флойд в Хюстън, родния му град. Наподобяваща погребално шествие церемония имаше и в Лос-Анджелес, а в Мемфис жителите запазиха минута мълчание. През днешния ден бе обявена и парична гаранция от 1 милион долара за убиеца на Флойд, полицая Дерик Човин. Хилядите опечалени носеха тениски с лика на Флойд и с надпис «Не мога да дишам». Всички те чакаха търпеливо в продължение на часове, за да видят тялото на покойника, положено в отворен златист ковчег. Хората бяха допускани в две редици при строги мерки. По данни на погребалната агенция, 10 000 души са отишли да се простят с Джордж Флойд, а церемонията продължи 6 часа. Флойд бе положен до своята майка в Хюстън Мемориал Гарденс в Пиърленд. На днешния ден съда се яви и обвинение в убийството на Флойд полицай Дерек Човин. Обвинението е в убийство втора степен, а според решението той може да излезе от ареста срещу 1 милион долара и определени условия – да предаде огнестрелните си оръжия, да не работи в сектор сигурност и да не влиза в контакт с семейството на Флойд. Ако откаже да изпълни тези условия, той ще трябва да плати още 250 000 долара.
И отново у нас. Карантината на книгите в библиотеките затруднява студентите. Заради извънредните мерки, всяка книга, която се вземе от библиотеката, попада под 3-дневна карантина, когато бъде върната. По-големият проблем е с книгите, които не могат да бъдат заемани, а четени само на място. Физическият достъп до тях е спрян, а този онлайн, оказва се, силно ограничен. Читателите се допускат само в заемната на библиотеката. Когато върнат книгите, които са прочели, те се поставят в специално хранилище, където прекарват 72-часова карантина. Самото връщане става на отделно място. Когато се връщат, не се слагат в специални пакети, слага се дата на този пакет и се носят в тези изолирани помещения. Ако някой желая да получи достъп до книга от читалня обаче, той трябва да направи заявка към библиотеката. Сканират се първоначално съдържанието, така че да може читателят да посочи коя част от книгата му е необходима и му се предоставя сканирано копие или пък се предоставя, ако иска, може да се принтира книгата. Цяла книга обаче не може да бъде сканирана, което се оказва сериозен проблем най-вече за студентите. Те често използват именно книги, от които библиотеките имат по една бройка, т.е. се ползват само в читалня. Това, което ме затруднява е, че не винаги знам точно коя книга ми трябва и трябва да разгледам няколко, за да се получа нужната информация, а реално аз нямам достъп. А докато докоснатите книги в библиотеките остават под карантина, тези в книжарниците могат да бъдат разглеждани спокойно, без да попадат под изолация. И една история за доброто. 80-годишната Йовка Анастасова от село Славяново дари цялата си пенсия на болницата в Попово. Месечните 343 лева за живот на жената са знак на благодарност към медицинския персонал за положените грижи за нея. Разказваме. Преди повече от 50 години баба Йовка остава сама, след като съпругът ѝ загива. От тогава тя се грижи за двамата си синове. От тогава се блъскам от 65-та година, 12 ноември до сега. Помените беше мъжа ми за много пари. Да си купим къща, дом, да си създадем. Бях на квартира до 70-та година. 70-та година реших да купя тази къща. Децата ми да не са по квартири. Една бях направила доста борчови дея, ама на близки роднини, те 6 деца, ние 6 деца, кой 200, кой 300, кой 1000, кой 800 лева, даваха им, помогнаха ми, много нашите близки. След дълги години работа в зърнени храни, в пекарната и в БДЖ, баба Йовка вече започнала да изпитва силни болки в коленете. И накрая вече почнах да вземам обезболяващи, не можех да спя. И при силни адски болки вече накрая не ми помагат мазелата за спане. Реших да поискам от лекарката си да ми прати при друг доктор, защото не мога да понасям болките вече. Много силни болки, големи болки. След преглед в Търговище и предлагат операция. Баба Йовка обаче се консултирала с лекари в Попово и по тяхна препоръка влиза в местната болница за лечение с компреси и медикаменти, което и подействало и изключително положително. За толкова съм доволна. И до ден днешен няма болет колената, нямам таки болки. Той направо от операция, спаси ме от операция. И реших, чудих се, мислих, умувах. Викам, що ли пък не си дам аз една пенсия? Подарителската сметка на лечебното заведение в Попово има близо 16 000 лева. Те се използват за закупуване на предпазни средства, както и за нов респиратор. Още добри новини сега от Уебзона с Лили Кафеджиева. Добър вечер! С това слънчево време и лекия приятен ветрец, вероятно, повечето от вас днес са били някъде на разходка или поне планират да отидат на такава. А представете ли си, както се любувате на природата и да откриете имане за 1 милион долара? Е, такъв късмет е сполетял човек, който е открил бронзово ковчеже, заровено преди 10 години в пустошта на скалистите планини в Санта-Фе. Находката е била заровена от колекционера на изкуство и антики Форест Фен. В поема от 24 стиха той оставя индикации как то може да бъде намерено. Поемата е била публикувана в автобиографията му «Тръпката от търсенето». От книгата става ясно, че съкровището е скрито на височина между 1500 и 3100 метра в планината, някъде в Ню-Мексико, Колорадо, Уайоминг или Монтана.
ковчежето имало самородно злато от Аляска, златни монети, малки фигурки, както и скъпоценни камъни. Мнозина са се опитвали да намерят съкровището, като четирима души дори са загубили живота си заради това. Е, целта вече е постигната, за щастие, без трагични последствия, но откривателят отказва да разкрие самоличността си. И докато едни откриват злато, други го използват не за какво да е, а за създаването на хотел. Точно така, във Виетнам отвориха първият в света 5-звезден хотел, чието интериор и екстериор са покрити с 24 каратово злато. Сградата е с около 25 етажа и площ от 5000 квадратни метра, а издигането й е отнело 10 години. Хотелът има 342 стаи в имперски стил с позлатени мебел, бани и декори. Ресторантите, баровете и панорамния басейн на покрива също са оформени от злато. При това цената на една стая е $250 за едно денонощие. Ех, мисълта за толкова много злато направо ме кара да се изстрелям в космоса. И скоро ще мога да го направя с помощта на бъдещия ракетен двигател с кислород метан за многократна употреба. Неговият прототип се тества от Европейската космическа станция, а целта е този тип двигатели да станат основа за ново поколение европейски ракети. А детайлите по тях ще бъдат печатани на 3D принтери. Новото изобретение ще работи с течно гориво и ще бъде 10 пъти по-евтино за производство. Понастоящем разработчикът провежда изпитания на газовия генератор на прототипа Прометей. До декември тази година той ще получи горивна камера за допълнително тестване. За Прометей се отпечатва турбина с турбокомпресор, вход за помпа и газови генератори. Твърди се и за висока степен на компютъризация на блоковете за управление на двигателя. Това го прави интелигентен и потенциално рециклируем. Хубаво е да измислят нови и по-евтини начини за достигането на космоса, защото там могат да бъдат намерени много, много интересни неща. Ето сега, например, откриха двойници на Земята и Слънцето в дълбокия космос. Земя номер 2 обикаля около Слънце-подобна звезда, която се намира на 3000 светлинни години от нас. Според учените, това на практика е огледален образ на нашата планета и Слънце и това ги кара да мислят, че Земя номер 2 може да има и обитатели. Учените предупреждават обаче, че те все още се нуждаят от повече данни, които официално да декларират новооткритието като планета, тъй като това може да се окаже статистическа грешка или грешка в систематичното измерване вместо истинска планета. Все пак, те оценяват шансовете да са прави на цели 85%, но за получаване на официален статут на планета процентите трябва да са 99%. Връщам се бързо на Земята и ви оставям малко да си починете от мен. През това време вижте какво се случва на сайта ни tvn.bg и Facebook страницата ни TVN България. Чао и хубава вечер! Това беше важното от днешния ден. След новините вижте какво ще бъде времето, а сигнали и видеоклипове ни изпращайте на сайта tvn.bg. Хубава и спокойна вечер от мен, уважаеми зрители!